Ден след сблъсъка на столичния кмет с протестиращите пред общината, Васил Терзиев обяви, че медиците ще получат исканите увеличения, но не от бюджета на общината, а от този на държавата. Няма да ви обещая нещо, което абсолютно не виждам как може да стане. Въпросът беше, готови ли сме на 35% увеличение. Честният отговор е не. Няма път това нещо как да се случи. Стъпка по стъпка. Стъпка по стъпка. Държахме държавата да си влезне в роля и парите да дойдат от държавата, а не от нашият бюджет, защото това иначе би отворило врата към всеки, който работи с държавно делегирани бюджети, да идва при нас и да иска ние да компенсираме. Кметът обеща, че увеличението ще се случи от 1 април, а то е постигнато след активни разговори с Министерски съвет. За да бъдат осигурени тези средства и да има ангажимент, те да бъдат изплатени по правилния начин, за да може да се постигне колективният трудов договор. 15 минути след изявлението на кмета, общинските съветници от ГЕРБ СДС предложиха друго решение. Тези 10 милиона лева предлагаме да бъдат пренасочени от резерва на кмета, който господин Терзиев тази година щедро е предвидил да бъде рекорден, поради което му предлагаме да бъде намален с 10 милиона лева, предложени от него в размер на 23 милиона лева. Другите 10%, в случай, че до 6 месеца не бъдат осигурени от държавата, ние ще направим актуализация на бюджета и съобразно изпълнение на капиталовата програма ще ги гарантираме от есента за напред. А утре в дневния ред на местния парламент е обсъждането и приемането на бюджета на общината за 2024 година. За новините ОНР, Йоана Георгиева.